i paralelna obrabotka na informacioni potoci. Едновременно интеракция и комуникация с множество други потребители. Възприемане на картини, звук и видео. Желание да се учи онлайн в ситуации на партньорство с преподаватели и други учащи се, с възможността за свобода на избора в пространствено времеви аспекти. Незабавно удовлетворение и незабавно безграждание на положеното усилие. От горе описаната картина за ИКТ в съвременната образователна система ни мотивира да избирам настоящата тема, чиято цел и задачи следват. Цел. Дисертационният ми труд има за цел да изследва политиките и степента на внедряване на иновативни подходи и съвременни ИКТ в обучението и да предложи стратегии, подходи и концептуален модел при проектиране и провеждане на учебен процес чрез ефективното им внедряване в обучението. Анализиране задачите. Анализиране на теоретичната същност и особеностите на процеса интеграция на ИКТ в учебен процес, изследване на политики насочени към внедряване на ИКТ в учебен процес и прилагане на подходящи стратегии за осъществяването им. Изследване и оценка на степента на познаване и използване на ИКТ от различни участници в учебния процес. Разработване на подход за прилагане на конструиране на учебно-образователна среда чрез внедряване на ИКТ инструменти, разработване на концепция за създаване на учебно-образователна среда чрез използване на ИКТ в системите за електронно обучение, което ще се верифицира чрез проектиране и реализиране на експериментален прототип. Разработване и апробиране на инструментируем за определяне степента на интегриране на съвременни информационни и комуникационни технологии в учебен процес чрез различни класови участници. Използвани методи и техники. За да стигнем до тези цели, ние използваме следните методи. За събиране на данните сме използвали документален и аналитичен метод и като техники сме използвали наблюдение, анкетиране и анализ. После сме стигнали до метамодел, което води до концептуален модел. За моделиране на системата сме използвали лингуажен UML и за внедряването сме използвали Moodle. И най-накрая сме изследвали въздействието на ИКТ върху учебния процес чрез два подхода – класен подход и веб подход, след което сме минали към оценяването на всеки подход, за да стигнем до заключението. Структура на дисертационния труд, съставена от 5 глави, като първата глава се занимава с информационните и комуникационните технологии в учебния процес. Във втора глава сме обърнали внимание на политиките, стратегиите, подходите за използването на ИКТ в учебния процес. В трета глава сме се занимавали с интегриране на ИКТ инструментите в системите за електронно обучение. В четвъртата глава сме изследвали степента на интегриране на ИКТ в учебния процес и в петата глава сме достигнали до изводи, обобщения, приноси от дисертационния труд. Първа глава. Разгледали сме съвременните тенденции на ИКТ в образованието, като ги категоризираме условно в хардуерни и софтуерни. Като софтуерните са обособени в 7 основни групи, а именно системите за управление на съдържание на английски Learning Management System, ИКТ инструментите от тип блог, социалните мрежи, електронните книги, инструментите за споделяне на файлове, wiki инструменти и инструментите за създаване на видео. Въз основа на тази категоризация
nesse mês dali expôs o familiar para o dele neste pentar na integrirane na IKT ve fuchar na processo prediv ne verdjava ne toim ve fuchar no Brasil na estrada. Eto expôs o familiar que se estoiava de vesraniti ve futura glava meses animais politique e stratégie e pode rodit za expôs na IKT ve fuchar no processo. Kato politique te smeras gledali, certaines vasti politique za expose na IKT v Brasil to pre slučaje na Portugal, v Evropě se Brasil i Angola. I se stigame do izvoda, ce te glavno se izraziava v obsti 4 linii. A imenu se davane na hardware, infrastructura i software osiguravane za vnedravane na IKT v Brasil to. Втора точка, осигуряване на широк достъп